Така е трябвало да стане. Всички така казват. Мислиш ли, че така е трябвало да стане? Искам да ме тренираш на дълъг скок. Каза се скок дължина. Извинявай, скок дължина. Ти не си ли спринтьор? Видях ти как скачаш и реших да опитам. И това ти беше първи опит ли? Да, не съм скачал до сега. Мисля си, че трябва да го оставим да играе. И не трябва да го третираме като инвалид. Само, че той е... Въпросът е ти кога ще се приемеш. Кое да приема? Човека, който си сега. Последната крачка ти е атаката. Тя ти изстрелва нагоре. Не дей да изперкваш, но другата седмица има едно състезание за параолимпийци. Ако имаш желание, мога да те... Какво ти става, бе? Нали как да не изперкваш? The stakes could not be higher here in Dubai. Christoph from Bulgaria. He's coming down the track. Oh, unbelievable! Подобрих европейски рекорд. Извинявай, не те разбирам какво казваш. Подобрих европейския рекорд! Това е просто бронзов медал. Вече си в националния отбор. Отговорността е голяма. Помисли дали да не махнеш лявата протеза. Ако ти го приемеш и другите ще го приемат, разбери го. Как се настройваш психически по време на състезание? Използвам гнева си, събран от хората, които ме третират като половин човек. За мен е важно да побеждавам. Защо помагаш на половин човек, който никога няма да има способностите на нормалните? Защо си мислиш, че ЦИК е простел само защото на хората им е жал? И тебе ли ти е жена? Какво такова, а? Какво такова?